Масова истерия с това евро. Тук от няколко дена наблюдавам покачване на цените поне с 10-15% на някои стоки и услуги. Уж това нямаше да се случва, но се случва. И какво получаваме замяна? Нищо повече. Просто плащаме по-скъпо за същата стока, която е била с 15% по-евтина миналата година. Ето това се случва след приемането на еврото. Живота започва да поскъпва. И напук на всичко, ние пък ще намалиме нашата цена за наемане на нашите вили. От тази година няма да закръгляме по-високо, няма да закръгляме по-ниско, а намаляме драстично цената. И това ще е така, докато може да издържиме, защото още не знам вече какво и как ще покачват токове, води и да не казвам сам всеки други неща, но така ще работиме тази година. Това е от нас.